След акцията по въздуха в Пирогов лекуват трима тежко ранени в Нагорни Карабах. Девети ден блокада на магистрала Тракия заради протеста на миньорите и енергетиците от Марица Изток. Какви неудобства изпитват шофьорите? Отново високо напрежение между Хамас и Израел. Палестински ракетен обстрел последваха въздушни удари по ивицата Газа. Започват обедните новини на BTV. Здравейте, аз съм Лиляна Боянова. Спасителна операция по въздух с българско участие. 30 минути след полунощ военният ни самолет Спартан транспортира от Армения трима пациенти с тежки изгаряния. Те пострадаха при взрива на бензиностанция в Нагорни Карабах преди седмица. Румен Скрински с подробностите сега. Добър ден! Добър ден! Мисията на военно-транспортната ни машина беше изпълнена от екипаж от състава на 16-та авиобаза Враждебна. Военно-транспортният ни самолет излетя вчера за Ереван, като на борда му имаше 6 члена на екипаж от лекари и високоспециализирани лица от Военно-медицинска академия с ръководител полковник доктор Мария Георгиева. Малко след полунощ транспортираните пациенти са откарани тук в клиниката по изгаряния в Пирогов, заедно с техните близки, които ги придружават на борда на самолета. Но темата обобщаваме сега заедно с Антуан Златков и Йоана Бончева. Вижте. Спартанът кацна след полунощ с пациентите, които са в много тежко състояние. Според информацията, която имаме от арменска страна, тук заедно с мене и заместник министъра на здравеопазването, има още около 30 много критични случаи и над 150 по-леки. Но когато говорим за по-леки, говорим за степен на изгаряне между 50 и 80% и тежки случаи над 85% изгаряне. Арменската страна се нуждае от съдействието на още хора, а мисията на Спартана ни е част от механизма на международната помощ. С самолета пристигна екип от България, съответни специалисти, 6 човека, които направиха обследване на пострадалите и взеха последни окончателни решения. В резултат на ескалацията на напрежението, бягащите от конфликта в Нагорни Карабах като бежанци са над 120 000, според последните данни на ООН. И така, за близките на пострадалите знаем, че са откарани с дипломатически коли на посолството на Армения у нас, а в 13 часа тук пред Пирогов се очаква брифинг с последна информация за състоянието на тримата пострадали, на които България оказа помощ по механизма за международно сътрудничество. Лили. Румен Скрински информира, благодарим ти. И към останалото важно в емисията. Близо 300 нови случаи на COVID-19 са потвърдени у нас за последното денонощие. 14-дневната заболеваемост продължава да се покачва, показва данните на един информационен портал. Ето как изглеждала тя на 24 септември и днес, 7 октомври, с активна коронавирусна инфекция са 51 на всеки 100 000 души. На този фон активно тече вакцинацията срещу вируса и срещу сезонните грипни щамове. Софтуерен проблем обаче забави противогрипната вакцинация на хората, навършили 65 години. За 2023 държавата е осигурила безплатни вакцини срещу грип за 370 000 души, но личните им лекари сигнализират за невъзможност да регистрират имунизацията в здравната информационна система. Още от Йоана Бончева. При доктор Михаил Михов заявилите желание да се вакцинират пациенти са над 100. Той получава противогрипните вакцини още в четвъртък, но не може да ги постави. Компютърната система не позволява хората да бъдат имунизирани. Системата дава грешка за разминаване на някакви кодове. Това са технически детайли, но самата вакцина не може да бъде въведена в системата и не може да бъде отчетена. А чакащи да се вакцинират вече има. Вакцинирахте ли се вече? Сега не, още не са започнали.
Ако системата не може да бъде въведена, а бъде поставена, това означава, че пациентът ще се води без имунизационен статус. Може би фирмата доставчик няма да ви бъде заплатена. От информационно обслужване, които отговарят за системата, заявяват, че проблемът е от актуализацията на софтуера при някой от лекарите. След съгласуване между Здравната каса, Министерството на здравеопазването и екипа на информационно обслужване, коректният код на ваксина Influvac Tetra е променен в Националната здравноосигурителна система. Всички разработчици на медицински софтуер са уведомени за извършената актуализация на номенклатурните и лекарствените продукти. Лекарите, които не чакат актуализацията на софтуера, вече извършват имунизации. До момента над 2700 възрастни са се вакцинирали. За BTV новините, Йоана Бончева. И към друга тема, която следим, девети ден продължава протестът на енергетиците и миньорите от Марица изток. Блокадите на магистрала Тракия и под Балканския път остават. Колко време отнема на водачите да ги заобиколят? Питаме сега Теодора Христова, която е при протестиращите и днес. Добър ден! Добър ден! Деветия ден на блокади тук преминава без напрежение, но не така е обстановката на обходните маршрути, по които са принудени да минават всички шофьори. Втори уикенд вече движението по автомагистрала Тракия в района Стара Загора и прохода на Републиката при Гурково са блокирани за движение на автомобили. Наша проверка показва, че отнема повече от час на тези, които са се запътили по направление Стара Загора-Бургас, за да заобиколят блокадата на 209-я километър, за сравнение с 30 минути при нормални условия и движение по магистралата. Сега шофьорите трябва да слязат от магистралата при Черпан или село Свобода и първата възможна отсечка, където могат да се качат отново на магистралата, е чак след Нова Загора. Какви са реакциите на шофьорите? Чуйте. Как е движението? Натоварено. И сами го виждате. Насрещно движение посока Черпан. Колко време горе-долу смятате, че ще се забави вашето пътуване през обходния маршрут от тук? Най-малко час. Разбира се, че ви затруднява. Колко време очаквате да пътувате повече? Ето тук ми показва 3 часа и 17 минути. Естествено, че не затруднява. Се обикаля 3-40 км. През това време ние можеше да минеме най-малко едно 36. Нали е затворена магистралата? Да, именно да опишете. Това е ситуацията. Нали я виждате? Заснимайте как минават хората, защото не спират. И новина от последните минути в района на село Ракитница, част от пътя Черпан-Стара Загора, са задържани няколко души, които са направили опит да блокират движението и там, но то е предотвратено от полицията. Теодора Христова, благодаря. 79 годишен водач блъсна младеж на пешеходна пътека в центъра на Велико Търново. Инцидентът стана с нощи малко след 21 часа. От камерите за видеонаблюдение на общината ясно се вижда как шофьорът не забелязва пешеходеца. За щастие ударът не е силен. 22-годишното момче е повалено на земята и се е разминало само с натъртвания. Ще се възстановява в домашни условия. Пробата за алкохол на водача е отрицателна. Происшествието е обработено по административен път. Научи BTV от полицията. Купуват спешно 6 нови апарата за изследване на кръвни проби за наркотици, които ще се използват в официалните лаборатории у нас. Това заяви вътрешния министър Калин Стоянов и уточни, че по въпроса се действа приоритетно, но не се ангажира с срокове. В момента има значително натрупване и забавене. Говорим за пробите, които са за наличие на наркотици в кръвта. По отношение на алкохол нямаме такъв проблем, но при наркотиците действително забавянето е сериозно. Има по 6-8 месеца експертизи, които се бавят. И много се надявам, че с тези 6 апарата, които ще бъдат закупени пак по процедурата, която е доста тромава, но вече е задвижена, значително ще облегчат целият процес. Може ли да отнеме години след като не, е тромава? Не, категорично заявявам, че няма да отнеме години. Това е приоритетно и доста хора са ангажирани в момента с това. От света ескалация на напрежението в Близкия изток. Палестинската ислямистка организация Хамас започна военна операция срещу Израел. Първата подобна офанзива от десетилетия. Израел обяви военно положение. Има данни за най-малко 4 убити.
Атаката започва с вълна от ракети, изстреляни от ивицата Газа, която се управлява от Хамас към израелските градове в южните и централните части. Палестински бойци са нахлули в пограничните райони и са взели заложници. От Израелското министерство на отбраната заявиха, че групировката е направила, цитирам, смъртоносна грешка и започнаха удари по ивицата. Израел ще спечели тази война. Командирът на военното крило на Хамас призова всички палестинци да се включат в борбата. Това е денят на най-голямата битка за прекратяване на последната окупация на земята. На израелците в граничните градове е наредено да не излизат от домовете си, докато цивилни палестинци от другата страна започнаха да напускат своите от страх от израелския ответен удар. Нова руска ракетна атака по Одеска област нанесени и щети по пристанищна инфраструктура. Губернаторът на областта заяви, че при атаката са били поразени цивилна сграда и склад за зърно. Той уточни къде е извършено нападението. Украинските военни заявиха, че за удара са използвани свръхзвукови ракети Оникс, изстреляни от окупирания от Русия Крим. И една потребителска тема. За да си купите 70 квадрата жилище с две стаи в София, ще са ви необходими малко над 7 годишни брутни заплати. Това показват проучвания на няколко международни банки и компании за недвижими имоти и данъчно-правни услуги. Най-лесно се купува жилище в Белгия и Норвегия с заплатите за около 4 години, а не много трябва да пестят за жилище германците, чехите и словаците. Виждате съответно 13 и 14 годишни заплати. В класации България се пада в златната среда. Според брокери на недвижими имоти, по време на пандемията българите са успели да натрупат спестявания, които сега влагат в недвижими имоти и затова цените им растат, като през последната година България е начело по поскъпване на имотите в целия Европейски съюз. Жилище в София, Варна и Пловдив се купува с малко над 7 годишни брутни заплати, докато в Стара Загора може да си купите жилище и с 5 годишни брутни заплати. Това показват анализите на българските посредници за недвижими имоти. Ако преди 7 или 8 години достъпността до жилище и срока на покупка за едно жилище в София беше около 15-20 години, то сега е 7 или 8. Какво ще рече това? Икономиката работи, доходите нарастват, хората имат възможност да купуват. 220 тона царевица и 10 тона слънчоглед – това е жътвата само в едно от добричките села на границата с Румъния. Преди 83 години българските власти изпращат команди и трудоваци да приберат реколтата в Южна Добруджа. Теодора Енчева и операторът Борис Пинтев разказват как всички се подготвят за влизането на българската войска по суша и море. Практиката е било всички добруджански градове да бъдат командировани. Кметът от вътрешността на страната за град Добрич, това е инженер Кирил Старцев. Това бюро е било в неговата стая, в кметството, в град Добрич. Целият град в цветя, в арки, посрещаха, хвърлиха върху войниците подаръци, голяма радост. И сестра ми, дето е пяла с ученическия хор, и ти вечер през нощта стана и пей в съня си. Сълзите бяха и радостни, и тъжни. Те си говориха с дядо на румънските и български не знаеха. И аз нали не ги разбирам. И те са били толкова радостни, че този ден за тях е денят на нашето освобождение. Гледайте филма на Теодора Енчева и операторът Борис Пинтев, 1940-та, сълзите на възвръщането. Тази вечер в BTV репортерите след централната емисия новини. А в София започна четвъртото издание на международното биенале на стъклото. Кои са акцентите от тази годишната селекция с произведения на едни от най-значимите майстори, ще разберем сега от Цвети Петрунова, която е в Националната галерия Квадрат 500.
38 държави от 5 континента се обединяват в Международното биенале на стъклото. Тази година за четвърти пореден път до мен е Любомира Вълчева Нонлоу, която е директор на биеналето. Кажете ми, кои са акцентите от тази годишното издание? Здравейте, благодаря ви, че сте тук. Тази година показваме селекция от холандско стъкло, съвременно стъкло, благодарение на посолството на Кралство Нидерландия в България. Също така имаме акцент върху италианско стъкло, нещо, което е така интересно да се види, е работата на Лучо Бобако, изложена при нас благодарение на Италианския институт в София. Имаме също така фокус върху унгарско стъкло. Ще покажем в по-късен момент в галерия Средец изложба на съвременни унгарски автори, пътуваща изложба, която идва от Венеция към нас. И също така традиционно показваме чешко стъкло. Биеналето поставя България на картата на стъкларството и изложенията от стъкло. А кои са гостите тази година? Както споменахте, имаме много международно, така много мащабно международно участие. Над 60 чуждестранни автора дойдоха на място за биеналето и участват в лекции, които се провеждат вчера и днес тук в галерията. Благодаря ви. Софийското биенале на стъклото продължава до 3 декември, а има и паралелна програма в още две галерии тук в столицата. Към вас. Цветелина Петронова, благодаря. Испанска компания стана първата в Европа, която успешно извърши изцяло частно изстрелване на ракета в космоса. Ракетата Миура 1, кръстена на порода бойни бикове, е висока колкото триетажна сграда и има товарен капацитет от 100 кг. Тя също е проектирана за многократна употреба. Апаратът излетя от третия път, а видеозапис от контролната зала показва как инженерите се радват и поздравяват един друг, докато ракетата се издига в нощното небе. Следват прогнозата за времето и спортните новини. Хубава събота с BTV!